и този период може да трае от месец до 3 и зависи от това как ще се организира моториката на говора, след като се отстранят тези структури, които се намират в гърлото. Сега, намирате ли връзка между операцията, направена от доктор Маринов, и проблема с говора на детето? Фактологично, да. Фактологично, да. Каквото и да значи това, не ви разбрах отговора. След операцията, доколкото се разбира, говорът се е влошил. Ако детето говори нормално, според мен той напълно е изчезнал. Това, което се чува, когато казваше стихотворението, показва, че наличен говор има, но не е добре организиран като озвучаване, като дихателна струя и като чистота и яснота на изговора, на артикулацията. Добре, вие как оценявате говора на това дете? Примерно по една скала от 1 до 10. Ако може да се нарече... Няма такива професионални скали за оценка на говора. Не ми отговаряте в такъв случай. Добре, благодаря ви. Вещо лице, вие сте психолог, нали така? Да. Казвате се? Анелия Янева. Анелия Янева. Застанете, госпожо Янева, тук в средата, където беше вашата колежка. Сега, госпожо Янева, кажете ми вие, при такъв проблем детето как може да продължи да общува безпрепятствено и безпроблемно със своите съученици? И въобще възможно ли е това? Без някаква травма? Значи, детето, както и родителите, според мен са преживели наистина една сериозна травма. Един шок. Детето, значи поставяме се на мястото на детето. Какво се е случило в неговата малка душа и детска глава?